И какво става, хора? Добре дошли в най-новия ми клип. Днескашния клип ще видите как хората са измамени за безплатни скинове и Fortnite акаунти и също ще разберете за връщането на някои рядки скинове. Аре, приятно гледане! Така и както разбрахте от интрото на клипа, в днескашния клип ще говорим за връщането на рядки скинове в Fortnite, както и измамите, които се случват напоследък. Първата тема, която смятам да разгледаме, е измамите. Предупреждение преди да доизгледате клипа на там е да не си давате телефонните номера на хора в български BG мап. Да, в български BG. Както и да е, в български мапове. BG мапове. Тъй като там най-често се случва. Ако... Най-често за пълното, BG за нас. Да. Та не ги давайте, тъй като ще ви навъртат адски голяма сметка. Ще трябва да им казвате номера, кодове. Дълго е. Така че не дейте по-добре. Защото после тия пари са безумни. Вие си мислите, че получавате безплатно някой скин, акаунта, нито ще го получите, нито ще е безплатно. Да, според мен това беше най-важното, което може да се каже от тая тема, но връщането на рядки скинове бих казал много повече. Явка, ти какво смяташ за измамите преди да продължим напред? Надявам се да представим как го бих. Реално са за измамите. Смятам, че поне... А ти знаеш ли, че той е тук, аз го убих, а не ти? Слушам те за измамите. Значи, според мен това не е нормално, особено като гледах клипове как мамат децата и те самите деца реват. Не знам ти какъв трябва ти акъл да го направиш това, но... Окей, трябва да си боен мозък лично според мен. Аз само като го слушам това и като се поставя на това място ми става много тъпно за тези деца. Но просто... Какво да направи? Те да някъде си виновни, че си дават личните данни. Аз лично никога не съм си дал личните данни. Деца, къде живея? Там имаше един познат човек, който го познавам. И то даже не е било налично. Цяло аз никога съм си дал личните данни. Крищо не знам дали си гледал. Не, лад. Така. Следващата тема е за връщането на рядки скинове. Най-доскорошната информация, която в момента се знае, е връщането на психото. Доколкото разбрах, Fortnite ще се колаборира отново с играта, от която е психото. И това ще е причината да върнат психото. По-рано тази година върнаха Renegade Trader и тези. И Явката не знам, казва ми, че аз съм му го казала, ако съм му го казала, наистина било на шега. Явката до онзи ден ми говореше, че Black Knight също са го връщали. Бяха го бата, аз самия го бех видял в шопа, не знам какво. Даже аз бех попадал много такива видеа, къде говорят, но не Fortnite, какво направиха, върнаха и Black Knight и на другия ден вече го нямаше в шопа. Добре. Травис Скот може да очакваме също, не се знае. Ще очаква с Травис Скот вече от когато аз почвам да говоря да игра тази игра 27 декември до 24 година и той постоянно ми лафи за Травис Скот ще го връща. Колко аз чакам Травис Скот от много повече време, ти не знаеш. Иван, трябва да замислиш се, ако го върнам Травис, няма да бъде толкова ценна, защото всеки ще се го купи арестил. Да, ме кеф скина, а не за рядкостта. Така, както и да продължаваме. Брутално, както и да. Нека да продължаваме. За Травис Скот той трябва да подписва договор и е доста... доста е сложно, не е буквално... Да, трябва да се лакоми за пари, няма как да подпише договора. Те нето си измислят някакви работи, пича
Ако ме предложи пари, няма да ги откажа. Аз не ги отказвам. Идвам Кръщов. Така... Други скинове редки, които аз не знам дали ще се... Нямам информация дали се върнат, но го очаквам. Да речем... Пойо скинчетата. Песе. Дето. Така... Абе... То няма много информация, която да е насъбрана. Не е както за какво се случва с българския детски ютуб, ама пак има информация, която да съобщим. Пича е най-добрия. Не, той не е толкова добър, просто... Тук сме тежко дет. Не сме. Чил. Откъде? Няма значение да продължаваме. Според теб, кой друг скин могат да върнат рядък? Друг рядък... То не е... Добре, нека продължаваме. Според мен много връщат наистина много танци, като Takedale, макар че Кръщо вика, че няма как да бъде възможно. Takedale, Floss, Orange Justice, тези няма как да бъдат върнати, тъй като са Battle Pass. Battle Pass-ите могат да... Те факт са го казали, те го бяха... Буквално бяха върнали това, не знам как се казва, където се прави така, го бяха върнали за един ден. Както и Black Knight. Не са връщали в... Добре, няма спора тука. Така. Всичко е възможно, ако има... Не е така. Не е така, както го мислиш. Chapter 5 сезон 4... Тепи Games. Брат, ти като не си запознат с информацията, какво лафиш, че могат да върнат? Всичко могат да го върнат. След това какво казват на начало, че не могат да направят? Не, така има. В правилата на Epic Games си го пише, че Battle Pass-ите след Chapter 5 сезон 4 ще бъдат връщани 3 месеца по-късно скинчетата в Item Shop-а. И също, че старите Battle Pass-и под Chapter 5 сезон 4 няма как да бъдат върнати. Да го казват, ама много ще могат да го променят. Пише го черно на бяло. Пише го черно на бяло. Да, и всичко могат да го променят. Те така бях, вали за много други не са ги връщали, така че... Не знам ти какво мислиш, лично според мен много бързо. Това те какво казват след 10 години, може да се променят правилата. Няма. Сега, ако има пари, кой би отказала? Абе не е баш така, ама що му казваш? Това ли беше, което можеш да кажеш, защото аз няма какво друго да кажа? По-добре, малък скандал става видеото. Реално това е моето мнение, човек, защото замисли се, парите са живота, човек. А това колкото е гъдно, това е истината, човек. Това са пълни простоти, е приятно гледане на интрото. И добре, това беше от самия клип. Ако ви е харесал, не забравяйте да натиснете палец нагоре, да се абонирате за канала и внимавайте. И нали знаете, ако се абонирате през 20 години живот, вате, кой ви пречи, лад? Знаете, това е моята лайприка се прави, да знаете да го очаквате всеки път в края на клипа, когато аз очаквам. Просто абонирайте и през 20 години живот. Аз още съм жив от когато се абонирах за Кръщо, така че... Знаете си работа. Айде, чао хората.